с част от маймунски бъбрици. И в същата тази ваксина, която не мога да спомена в момента, за съжаление, колкото и да искам, са открити ракови клетки. Също така съществуват и много други ваксини, в които са открити различни пилешки вируси, аканта, меби, които се срещат в сладката вода, поразяват централната нервна система. Или това са тъй наречените мозъкоядящи бактерии. Хиляди други съществуват. Има вируси от птичи ракови клетки, също открити в една такава ваксина, която е смесица от други. Също така съществуват пацишки, кучешки, заешки вируси. Всъщност птичия коктейл от всякакви болести, да. И ако за лекарите това е нормално, за да се преборят с появата на определена болест, за човека, който понася тази ваксина, това изобщо не е нормално, дори е нехуманно. Да, абсолютно нехуманно е, да. Зрител. Добър ден, кажете. Здравейте, във връзка с предаването за ваксините се обаждам. Да. Майка съм, която не слага, естествено ще запазя анонимност по знайни причини. Да. Вие предполагам ще изчерпите темата, но ме ще да спомена, че освен всички вируси, които изобщо не могат да бъдат изолирани, никой не знае какво точно слагаме в децата си в най-крехката им възраст, всички тези тежки метали никой не ги споменава. А колисът се трупат и после децата имат и умствени и физически увреждания. Да, така е. Просто мисля, ще и някоя друга майка, ако го чуе това, да се замисли, да порови интернет, е пълен и с страшни неща, но и с факти. Няма нужда да слушаме едно джипи, на което му се плаща за сложена инжекция. Така по закон след това те не носят отговорност. Точно. И никой не може да докаже какво се случва от ваксина или от нещо друго. И винаги е нещо друго и на ваксината нищо и няма. Точно. Да се излезли от кабинета, може да е каквото и да е, но ваксината е светото нещо. Да. Тя не причинява нищо според официалните власти, за да не се плашат хората и да си ходят и да мислят, че са само добри и няма нищо лошо и отровно и вирусно в тези инжекции. Това е печеливш бизнес, разбира се. Много и просто е такава пропаганда, че ние сме една бранчица, кой ги казва луди, кой ги казва изчанчени, да. Но сме родители, сме длъжни да четем. Никой не ни пита дали това е избор. Но ние трябва да изберем. За да изберем, трябва да се информираме. В България никой не ни казва какво има и какво ще се сложи на детето. Така е. Така е. Влизайте, четете майки, информационни листове има, четете за странични реакции, четете за опасни реакции. Може да не се случат на вашето дете, но може това да е точно вашето и едно на 1000, едно на 10 000. Не е общо казано едно на 1 000 000 винаги. Така е. Така е. Благодаря. Просто пожелавам успех, много е труден избор, много е страшно, всеки трепери, но това е. Благодарим ви много. Ще прецени какво ще сложи и кога ще сложи. Гледайте предаването и ще чуете и други съвети. Благодарим ви. Благодаря ви много, че изобщо говорите на тази тема, едно да стигнем до повече хора. Дай Боже. Благодаря ви. Всичко добро. Всичко добро. Успех. Благодаря. Да, аз съм подготвила материали за тези метали, за които нашата зрителка спомена. Малко по-късно ще ги спомена, но смятам, че е много плашещ факта, че в тези ваксини се откриват първо патишки, кучешки и заешки вируси, каквито още се сетите. Тъй като добре известно е, че т.е. хората си мислят, че когато една ваксина се произвежда в лабораторна среда, всичко трябва да е стерилно, трябва да е много чисто, но никой не говори за медицинските грешки, така е, които се правят. Които се плащат скъпо, да. Нека да чуем. Добър ден! Добър ден! Алло, добър ден! Предаването ви е чудесно, само че не знам дали сте лицеприятни на някоя група хора. Не сме. Има хора, особено нали сред медиците, няма да се заявявам коя съм и що съм. Скоро слушах едно предаване по Нощен хоризонт. Вие нямате представа как ми извергваха хомеопатичните лекарства. Това е чиста водичка, придържайте се към ваксините, може да се изпачите се, ако разчитате на хомеопатията и тъй нататък. А пък да не говоря колко деца бяха поразени от детски паралич от тези ваксини. Освен това,
казва младата дама, нали, вие сте издирили сведения и да. Говорите с факти. Да, така е. Пилишки, заешки, от маймуни, какво ли не, вируси. Ами, това най-обикновеният човек, който няма достатъчно образование, може да си го обясни. От какво е тоя бум на ракови заболявания? Така е. Добре, стресови ситуации много, с това сме съгласни, но само това ли е причина да има такъв бум на ракови заболявания и на какво ли не? Даже скоро, като имам предвид някъде преди 5-6 години, се срещнах с едни данни, в които се казва, че шизофренията абсолютно не е наследствено заболяване, а се проявява като атака на вирус. Атака е вкаран този вирус и по какъв начин, това не може да се каже. Също така, преди 10-на години и повече се отчете, но много мълчаливо, просто така мина мимоходом факта, че само в някои области в Родопите изключително се проявяват суицидни прояви, самоубийства. В някои области изключително пък има бум на други заболявания, така че не съм убедена с какво ни облъчват, с какво ни атакуват. Много съм склонна да мисля. Да. Не ми се иска да участвам в така наречената световна конспирация, но ние сме направо едни опитни зайчета с храните, с лекарствата, с ваксините. Добре, казва госпожата преди мен говориша, всеки родител да се интересува. Да, интересуват се младите хора, много търсят, четат, знаят, но когато ти кажат, че няма да ти дадат детските или социалните, ако не си поставиш ваксина на детето, значи просто ти си така обвързан с виригата, че не можеш да мърдаш никъде. Ти си направо един роб на системата. Точно така. Дерзайте и повече да гледаме такива предавания, каквото можете, изкарвайте наяве, защото не знам как се приборим с това чудо. Благодарим ви. Надеждата ми е във вас. Благодаря. Благодарим за изчерпателното изказване. Да, понеже ни остава още много малко време до края на предаването, може да обобщим. Наистина никой не знае, когато се правят и се произвеждат такива ваксини, използвайки всички тези вредни неща, които споменах. Тук съм си приготвила и други. Алуминиев хидроксид, фосфат, амониев сулфат, животински тъкани, кучешки бъбрик, бъбрик на маймуна, пилешки ембриони, патишко месо, телешки серум и много други отвратителни неща, глицерол, живачен, тимеросол, неомицин, калиев дифосфат и още хиляди други, които няма да ни стигне времето да ги изброим. Тоест, вероятно, смесвайки всички тези вредни вещества, за да се образува една ваксина, чиято цел е уж да лекува и да помага при битката с вирус и инфекциозни заболявания. А всъщност не се знае, че това отваря врата, през която минават хиляди други вируси и микроорганизми, които се съдържат в тези пилешки, патишки, животински тъкани. Да. Те са хиляди, ние не можем да ги изброим, ние дори не предполагаме колко са, как могат да съществуват, няма такива сведения. Друго интересно нещо е, че съм съгласна с последната зрителка, която спомена, че във връзка с тези ваксини има деца заболяли от детски паралич. Аз лично съм наблюдавала такъв случай. Веднъж си чаках в една поликлиника за преглед и там дойде една майка с момче на инвалидна количка, което момче беше на 16 години. И случайно станах свидетел на разговора, който тя проведе с една от сестрите. Като споделяше, че до 16-та си година момчето е било напълно нормално и напълно здраво. Следствие от една ваксина, поставена му против простудно заболяване, момчето се уврежда до такава степен, че остава на инвалидна количка. Да. И то вече не е същия човек. Друг интересен факт е, открита е връзка между точно тези противопростудни ваксини с аутизма.
Наистина, аз попаднах на сведения, че т.е. шизофренията, аутизма не винаги могат да са наследствени, не винаги стават по рождение. Но когато всяка млада майка има новородено бебе или там на колко време на определен месец се правят ваксини, те биват принуждавани да направят тези ваксини, защото без ваксина детето не може да посещава детска градина, не може да ходи и на училище. Ето това е чудесен повод да се правят такива ваксини. И след като веднъж разберем медицинския картел, виждаме как нещата са свързани с националната сигурност, например. Всичко е навързано. Това, което се опитваме да ви кажем и да ви дадем полезна информация. Друго нещо, за което се сещам, попаднах на една декларация в интернет, която може да се може всеки родител или всяка майка, на която предстои вакцинация на детето, да изтегли. Би трябвало лекарите, когато предлагат и гарантират за определена ваксина, да подпишат такава декларация, че те са запознати с страничните ефекти, с всички вредни вещества и организми, които се съдържат в тази ваксина. Но никой не го прави, никой не поема отговорност за това нещо. В заключение... Да. Драги зрители, понеже предаването ще ни свърши след минута, в заключение бих искал да ви кажа следното. Пътят към доброто здраве е в правилния начин на живот. Старайте се да се храните по възможност здравословно и по възможност продукти, които познавате тяхния происход. От храната и от водата започва всичко. Вече нали, стигнем ли до разболяване, там нещата са други. Но и важно е самовнушението и ефекта на плацебо го има. Тоест, ако ви вярвате, че ще оздравеете, ако вярвате в много неща, много по-лесно ще се приборим. Да, има така наречена бяла мафия, тя е обвързана между фармацевти, лекари и така нататък. Но просто темата е огромна и освен това много не е така лесно да говорим по нея, защото всеки може да попадне в болница. И тогава да си понесе последиците за това, че е говорил много. Но радвам се, че има будни между вас. Информацията вече не може да бъде спряна. Всеки може да споделя с друг. Майките да си говорят помежду си. През интернет има форуми. Информирайте се, четете, не вярвайте на основните официози. Това е от мен. Аз също бих искала да добавя в заключение и последното. Последният интересен факт, на който попаднах, написана е статия от един писател, психолог и философ Мирза Карим Норбеков. Създадена е специална програма с наименованието Златен милиард, чиято цел е тотално унищожение на българската нация. Тази програма работи като създава изцяло изкуствено поведение у хората, което няма нищо общо с традициите и естествения ход на живота. И всъщност така се цели поставянето на населението в една зависимост от лекарства, от храни, от средства. Но единственият начин да устоим на това, може би да продължаваме да се противопоставяме, както спомена и Веско, и съм напълно съгласна с него, да продължаваме да се информираме, така че да успеем да устоим на целенасочената атака и само така ще дойдат следващите поколения и нации, които ще започнат да се възстановяват. Пожелаваме ви хубав и спокоен ден от нас до следващия път. Всичко добро и от мен. Довиждане.